Втори ден продължава напрежението в местността Орешака на пещерския квартал Пирин. Хората недоволстват от започналото събаряне на незаконни постройки. Според собствениците на първата бутната къща дори не са били уведомени сами да я премахнат. Постройката е издигната още през 1995 година. Колко време водите дела за тази къща? Аз за една седмица водих това дело, когато получихме заповедта. Днеска към около часа, не знам колко, адвоката ми се обажи, че сме спечели делото да не се бута къщата. Но къщата ви вече е бутната. Къщата вчера вече е бутната. Даже на този инженер, къде от Пазарджик, не му знам името, му казах, чакайте малко, може да има, защото водят дело, може да спечелим нещо или пък оставете да си приберем материала. Искахте сами да бутнете? Да. А той ми каза на мен, нямам време и аз не мога да държа машината до сутринта. Заповедта е от 9 до 13 число да си бутнем сами къщата. В къщата на Румен Начков са живели 6 човека. Всичките, включително и малко бебе, вече са на улицата. Имам 5 месеца бебенце и ми фърли вънка. Това кмета. Сега нямате къде да живеете. Кметивахме. Да, нямам къде сега да живея. На поляната остана. С 5 месеца дете останах вънка. Тази нощ къде ще спите? Аз вънка. До кога така? Не знам до кога. Казахте, че вашата съпруга е станало лошо и е приета в болница. Да, тя е на болница. Тя има кръвно. Как почна да го бутате? Тя падна. Колко диши падна тук вчера. Съседите на семейство Начкови също са притеснени, защото предстои бутане и на техните къщи. Ние минахме делата, изчакваме сега решението да видим всеки момент кой ще ни казват. Бях миналата седмица пак в съвета, каза, те 9 къщи ще ги избутаме, останалите няма да ги бутам. Колко къщи според вас тук са застрашени от бутане? Ама всичките искат да ги бутат. Почти всичките искат да ги бутат. се бута, знаете. Почти всичките. Горе И къде ще вървим? Ние сме 1000 човека и над 1000. Къде ще вървим? Общинският съветник Юксел Яшаров предупреди на последната сесия на Общинския съвет, че бутането на ромските къщи ще породи напрежение. Миналата седмица е изпратил писма до президента, премиера, Народното събрание и още много институции, но никой не им е обърнал внимание. Има един такъв парадокс в Закона за защита на животните. Там има такъв текст, че за безпризорни кучета кмета може да бъде наказан с 1000 лева. Значи, питам за следното. Значи, за санкции за кучета може да има, а санкции за безпризорни бездомни хората няма. Ромите заплашиха с гражданско неподчинение и протести пред сградата на община Пещера, ако не се обърне внимание на проблема им.